Изумруден остров, облян в лазурния блясък на океана. Шри-Ланка, където вълнуващите приключения срещат спокойната тишина. Усетете мекия пясък под краката си. Вдишайте богатите аромати на уникални подправки, които изпълват въздуха. Място, където древната традиция се слива с модерния живот. Открийте своя мир, далеч от забързаното ежедневие. Чуйте шепота на историята в тишината на скрити скъпоценности. Утъпкайте свои пътеки, изследвайте непознатото. Докоснете душата на Шри-Ланка. Открийте рай, какъвто не съществува никъде другаде. На юг, земя на дива красота, Усангода. Легендата разказва, че крал Равана е карал колесницата си тук, а следите от митичните колела все още красят скалите. Място, където историята се преплита с легендата. Червени скали и дюни, оформени от вятъра, като пейзаж от приказка. Вълните се разбиват в брега, във вечния танц на морето и сушата. Намерете мир в тишината. На изток, залив Аругам, музата на източния бряг, известен със своята девствена красота и кристално чисти води. Рай за сърфистите. Залив Аругам привлича със своите големи вълни и спокойна атмосфера. Палмите се поклащат от вятъра, символ на почивка в тропическия рай. Докато слънцето залязва, рибарите хвърлят мрежите си, създавайки картина, достойна за платно. Тук времето се забавя, животът тече в ритъма на вълните. Сърф или почивка на слънце на тези плажове, вие избирате своето приключение. В сърцето на Шри-Ланка дивата природа кипи. Влезте в царството на леопардите в национален парк Яла. Възхищавайте се на тези величествени създания, докато се плъзгат през своята територия, скрити сред гъстата зеленина. Слонове пасат на обширните равнини, техният зов отеква в гората. Национален парк Яла – истинско бижу на дивата природа. По-нататък на север, среща с кралете на саваната в национален парк Удавалаве. Наблюдавайте стада слонове, които се събират на водоемите. Гледка, която спира дъха. Водни биволи се разхлаждат в калта. Крокодили се пекат на слънце на брега. Песента на птиците изпълва въздуха, симфония на живота в най-красивата му форма. Националните паркове на Шри-Ланка – врата към света на недокоснатата природа. Скрити в сърцето на джунглата, древни храмове стоят като тихи свидетели на потока на времето. Всеки камък шепне истории от миналото. Храмът Мукиригала, Раджа Маха Вихара, величествено разположен на върха на скала, предлага зашеметяваща панорамна гледка. Усетете дъха на вечността, докато погледът ви се рее над буйна гора. Игриви маймуни, които се люлеят от дърво на дърво, ни напомнят за радостта в простите неща. Тяхната енергия внася жизненост в спокойната атмосфера. Вътре в пещерите на храма живописни фрески изобразяват живота на Буда. Всеки штрих на четката съживява моментите на просветление и мъдрост, приканвайки към съзерцание. Въздухът е изпълнен с мир, успокояващ душата. Именно тази хармония ни доближава до духовната енергия на това място. Дълбоко в джунглата се намира таинствената Ритигала. Изолирана от забързаността на модерния свят, тази древна локация излъчва аура на мистерия, привличайки авантюристи в търсене на необикновеното. Руините на древни манастири се показват през гъстата растителност, разкривайки следи от живота на монашески орден, търсил просветление тук. Легендите разказват, че тук са живели отшелници и митични същества. Истории, предавани от поколение на поколение, допълнително обогатяват мистичността на Ритигала. В Ритигала вятърът носи истории от миналото. Вслушайте се и той ще ви отведе до мъдростта, издълбана в тези камъни. Нека се отправим на пътешествие за сетивата, което ще събуди всички ваши вкусови рецептори. Шриланкийската кухня, богата на вкусове и цветове, е смесица от различни култури и влияния. От брега до планината, всеки регион се гордее със своето кулинарно наследство. Посетете оживения пазар в Гале, истинско пиршество за очите и непцето. Търговците с гордост предлагат своите пресни продукти. Въздухът е изпълнен с глъч и примамливи аромати на местни специалитети. Кошници, пълни с екзотични плодове, експлозия от цветове, от жълтото на мангото и папаята до тъмнолилавото на мангостина. Истински рай за очите. Ароматът на канела, кардамон и карамфил гали обонянието ви, предвещавайки истинска експлозия от вкусове. Именно тези подправки придават неповторимия характер на шриланкийската кухня. Опитайте котто роти, популярно улично ястие, приготвено от наситнен роти хляб, запържен с зеленчуци, месо или сирене. Само звукът от шпатулата, удряща по горещата плоча, ще събуди апетита ви.
Посещението в Шри-Ланка не е пълноценно без традиционното ястие – орис и къри. Комбинация от горещ бял орис, леща и ароматни кърита. Съвършена хармония от вкусове. Насладете се на рибено къри, пилешко къри или къри от зеленчуци, приготвени в богато кокосово мляко с ароматни подправки. Сладостта на кокосовото мляко се съчетава перфектно с пикантните нотки на подправките, създавайки истинска симфония от вкусове. Потърсете малки местни ресторанти, където ястията се приготвят по традиционни рецепти, предавани от поколение на поколение. Открийте истинската душа на Шри-Ланка, където храната не е просто ядене, а празник на живота и общуването. Потопете се в жизнения ритъм на острова. За да се докоснете истински до душата на Шри-Ланка, потопете се в ежедневието на местните хора. Скочете в тук-тук, най-популярното превозно средство в Шри-Ланка. Усетете полъха на вятъра в косите си, докато се движите през оживените градски улици и живописни селски райони. Поговорете с местните хора, тяхната топлота и гостоприемство ще направят пътуването ви още по-незабравимо. Опитайте се да научите няколко основни фрази на синхалски език. Прости поздрави като Аюбован, желая ви дълъг живот или Истути, благодаря, ще ви отворят вратите към сърцата на местните хора и ще създадат искрени връзки. Възползвайте се от възможността да слушате историите на местните хора, техните разкази и обичаи ще останат траен спомен за вас. Пътувайте с уважение и грижа. Докато изследвате този рай, помогнете ни да съхраним красотата му. Изберете екологично чист хотел и подкрепете устойчивия туризъм, допринасяйки за благополучието на местната общност. В Ела ще откриете очарователни къщи за гости, заобиколени от буйни чайни плантации и зелени хълмове. Събудете се с песента на птиците и спираща дъха гледка към природата, перфектното начало на деня. Носете си вашата бутилка за многократна употреба и намалете използването на пластмаса за еднократна употреба, грижейки се за околната среда. Подкрепете местните занаятчии и бизнеси, като купувате сувенири и ръчно изработени стоки. Оставяйте само следите от стъпките си и си вземете само спомените. Открийте своя собствен рай в Шри-Ланка, остров на чудесата, от скрити плъжове до оживени пазари, от древни храмове до богат животински свят. Шри-Ланка е бижу, което чака да бъде открито. Пътувайте с отворено съзнание и готови да бъдете очаровани. Отдайте се на магията на Шри-Ланка. Специално място ви очаква, място, което завинаги ще остане в сърцето ви. Докато нашето пътуване наближава своя край, нека се спрем за момент и се вслушаме в ехото на историята. В Шри-Ланка древните легенди са издълбани в камъка, а всеки полъх на вятъра носи шепота на отминали времена. Разходете се из руините на Анурадхапура и се насладете на величествените ступи, устояли на изпитанието на времето. Изкачете се на Сигирия, крепостта на скалата, шедьовър на древната архитектура и се насладете на красивите фрески и уникалните висящи градини. Тук миналото не е затворена книга, а жива сила, която оформя настоящето. Усетете духовността на Канди, свещения град, който пази зъба на Буда, и станете свидетели на традиционни ритуали, предавани от поколение на поколение. Всяка крачка, всяка история, която чуете, ви води по-близо до богатата история на Шри-Ланка. Докато напускате гостоприемната земя на Шри-Ланка, вземете със себе си уроците и историите, които са я оформили. Нека ехото на историята ви води, а красотата и духът на Шри-Ланка да останат завинаги в спомените ви. Край. Ако видеото ви е харесало, дайте му палец нагоре и се абонирайте за канала.